Аз всъщност съм доста далеч от средностатистическата дама, защото, например, хобито ми е да ходя за гъби. Обожавам животните и природата, просто ги обичам 1000 пъти повече от хората и дори предпочитам да си говоря с тях, защото хем не ми говорят глупости, хем ме даряват с любов и присъствие, нещо, което трудно можеш да получиш от хората. Вместо да влагам в цици, джуки и това да се правя на богата и да си купувам супер много реплики, като цяло всичко да ми е измислено, аз предпочитам да наливам в главата си акъл и като цяло да работя върху своята истинска, непоклатима увереност, защото знам, че мога да приличам понякога на каруцар, но винаги аристократичен. Но в същото време, когато пък се постарая, направо ви казвам, няма кой да не ме погледне. То просто такова присъствие, такава енергия не всеки ден може да се види. Е нормално. И имам огромна любов към изкуството. Моден дизайнер съм. И общо взето, да, сигурно е мъртва циганката, която ме хвали, защото аз се хваля много повече. Обаче аз съм си най-големия фен. Защото, когато ми е трудно, отварям някакви мои стари писани неща, видеа, снимки дори и се вдъхновявам. Няма човек, който да ми дава повече сила от мен. Просто, не знам, невероятна съм. Например, ако имам интерес, мога да направя сьомга с задушени зеленчуци, с печени картофи и така нататък, с мед и там соев сос и не знам си какво, вече не си спомням, защото рядко се случва, но пък никога не съм имала интерес да сваря яйце. И докато другите жени гледат Ергена и подобни и се възхищават на участничките и искат да им подражават, аз през това време гледам сериали и филми за крале, кралици, истински владетели, хора на честта, с достоинство, с смисъл в делата и, разбира се, приказки. Защото някога, когато пораснахме, и научиха, че приказките са измислици. Само че всъщност точно там се крие истината. Просто е много по-лесно да ни замажат очите и да ни лъжат, че реалността е единственото съществуващо нещо. А като не виждате Wi-Fi, защо го ползвате? Като цяло даже мисля, че не съм и средностатистическия човек, защото от към мъжката енергия аз изключително много държа на думата си и се старая да запазя достоинство и чест във всеки един случай. Нямам абсолютно